Добър вечер на 22 април, първия ден от Страстната седмица. Гледате централните новини на Агро ТВ. Аз съм Петя Петкова. Вижте по-важните теми от деня накратко. Отново протест на биопроизводителите в столицата. Има ли резултат? Защо да заложим народните плодове и зеленчуци на трапезата? Недостиг на ветеринарни лекари у нас. Трайна ли е тенденцията? Да бъде назначен нов заместник министър на земеделието, който да отговаря за сектор плодове, зеленчуци и биопроизводство. Това обеща земеделския министър Румен Порожанов на производителите, които протестираха днес в София. След срещата на министъра с част от протестиращите стана ясно още, че агроминистърът няма да подаде оставка. Светлозара Димитрова проследи хронологията на протеста. 13 браншови организации от цялата страна изказаха недоволството си от политиката, която води земеделското ведомство. Това, което повтаряме от 10-12 години вече, възстановяване на производството на плодове и зеленчуци, специално внимание на планинските и полупланинските райони, и показателно е какво се случва в витрините на голямите хипермаркети. В момента, като влезете вътре, има картофи от Франция, картофи от Германия, ябълки от Полша, лук от Полша, домати, краставици от Испания, от Турция, патладжан от Македония, домати от Албания. Всичко друго, но не е български, плодове и зеленчуци. Аз мисля, че повече няма смисъл да коментираме. Това е изключителен показател каква е реалната действителност в България в момента. Земеделският министър покани браншовиците в сградата, за да обсъдят исканията им. Най-общото решенията са следните. Изготвяне на стратегически документи, план за биологично земеделие и стратегия за възраждане на българското зеленчукопроизводство и овощарство, като те ще бъдат изготвени с участието на всички браншове, на всички заинтересовани страни, така че да се започне една реална политика за възстановяване и за развитие на тези браншове. Отговорните лица за, поне в нашия бранш, това, което се получи последните 6 месеца, тези безумия, бих казала, които се сътвориха, ще им бъде потърсена отговорност чрез оставки. Днес имахме среща, този път имахме среща с протестиращите. Разговорът беше делови, смятам, че беше рационален. Това, което се разбрахме с тях, те са загрижени за сектора, защото считат, че не му се обръща достатъчно внимание. Истина, че Министерството е много, много широко, с много функции, с много направления на разходване, като на политики, като дори гори, риби, европейски фондове, всеки едно от вътствата. Това, което се споразумяхме, аз поех ангажимент, е да назнача ресорен заместник министър за плодове и зеленчуци, който да бъде предложен от тях. Надявам се да изберат добър професионалист, който да бъде полезен. Да бъде предложен от тях и съвместно да изготвим като план, който, разбира се, и в тяхната визия за подобряване на състоянието в сектора. Повече за протеста гледайте в днешната новина плюс. Над 58 милиона лева по мярка 10 агроекология и климат преведе днес Държавен фонд земеделие. Подпомагане са получили повече от 5000 земеделски стопани и още само животни от племенното ядро на автохтонните породи ще получават пари по мярката. По време на последното заседание е приета и методология за определяне на праговете за застрашените местни породи у нас. От Асоциацията на земеделските производители в България призоваха потребителите да заложат на българските продукти на трапезата си. Според бранша, родните плодове и зеленчуци имат по-добро качество в сравнение с тези, които внасяме. Секторът обаче трябва да се развива по-усилено, за да покрие нуждите на българския пазар. Делът на българското производство в общото потребление при млечните продукти и яйца достигна 90%, а при хлебните изделия над 80%. Най-голям ръст отбелязва производството на пресни млека и сирена – около 40%, съобщиха от Асоциацията на земеделските производители в България. Потребителите могат да бъдат сигурни, че българската продукция има много по-голяма добавена стойност от чуждестранната.
Важно е клиентите да проверяват етикета за доказан произход, за да не попаднат на продукти второ или трето качество от други страни. Вероятността да има продукти с влошено качество, които са родно производство, е по-малка, отколкото вероятността за влошено качество на вносни продукти. Не случайно ние призоваваме българските потребители да консумират български продукти, защото са по-висококачествени, с по-добри вкусови качества и в крайна сметка по този начин помагат и на българската икономика. Въпросът е, че поне скромният ми опит показва, че по празниците в магазинната мрежа доста често се появяват стоки, продукти, които са внесени, които по качествени показатели са в пъти по-некачествени от българските. Преди 35 години България е имала водеща роля в производството на плодове и зеленчуци в Европа. В момента продукцията не може да задоволи дори местния пазар. Помощ на българските производители е обвързаното плащане, като 20% от европейските субсидии за сектор плодове и зеленчуци са отделени за България. Най-голям ръст бележат плодовете и зеленчуците, макар че те още са на едно много ниско ниво. Това се дължи именно на обвързаната подкрепа и всъщност, понеже дълги години не беше обръщано внимание на тези отрасли, на плодовете и зеленчуците, както и на животновътството, след въвеждането на обвързаната подкрепа се видя едно така чувствително увеличаване на производството. В момента, като изключим сезонните зеленчуци, може би там в период от 2 или 3 месеца, когато те преобладават на пазара, през останалото време на пазара преобладават именно вносни зеленчуци и вносни плодове, което е много жалко и трябва. Всъщност, този подход за обвързаната подкрепа трябва да бъде продължен. Въпреки че страната ни не може да се възвърне толкова бързо като качествен и надежден износител на външния пазар, родното производство трябва да се стреми поне към утвърждаване на местните пазарни позиции, подчерта Венцислав Върбанов. Новосформирана работна група към Европейската комисия ще търси решение на проблемите в пчеларството. В продължение на една година пчелари, учени и браншови организации от европейските държави ще изработят доклад на тема «Устойчиво пчеларство». В доклада ще бъдат описани проблемните моменти в бранша, като ще се набележат конкретни решения и мерки за справянето им. Докладът ще бъде и определящ за провеждане на политиките от страните членки в новия програмен период. Председателят на Сдружението за биологично пчеларство Петко Симеонов ще представлява България. Проблемите отдавна са идентифицирани в НЕО. Ние говорим за лош здравен статус, за ниска възвръщаемост, ниски доходи на пчеларите, проблеми с опрашването и така нататък. Но идеята на фокус групата е да се намерят практически решения за справянето с тези проблеми. Как те ще се адресират и как това нещо може да бъде внедрено на територията на Европейския съюз. За България един от основните проблеми, водещи до смъртност на пчелите, е нерегламентираното пръскане от фермерите с препарати за растителна защита, без знанието на пчеларите, които да вземат мерки за опазване на насекомите. Това води до редица екологични проблеми, с проблеми с опрашването, защото пчелите са ключови за опрашването и поддържане на биоразнообразието в природата. Идеята е всичко това да се търси някакви решения върху проблема, примерно замяна с по-екологични препарати за растителна защита, които наистина ще дадат пчелите, защото това е един от проблемите, който е изведен в групата, че да, пръска се с щадящи препарати, но те всъщност въобще не са щадящи за пчелите. Как това нещо може да се регулира? Идеята е всички държави членки, т.е. държавите членки, които участват в групата, да се ползват различни опити от различните държави. 20 експерти са членове на новосформираната работна пчеларска група към Европейската комисия. Първото и заседание ще се проведе на 7 май в Швеция. Новините на 22 април продължават. Ето какво следва в емисията. Община Тунджа отбелязва своя празник със селскостопанско изложение. Габровското село Събутковци отново ще стане домакин на събора от нищо нещо.
Мотото на Международния ден на Земята е да опазим нашите видове. Тревожна тенденция у нас. Има недостиг на ветеринарни лекари. В двата ветеринарни факултета в София и в Стара Загора се приемат общо около 220 студенти, но броят на завършилите е много по-малък. Честа практика е младите специалисти да бъдат привлечени от по-добрите условия за реализация в чужбина. У нас се наблюдава пренасищане с ветеринарни клиники, особено в столицата, но за сметка на това има недостиг на ветеринарни лекари. Повечето от специалистите се ориентират към обслужване на домашни любимци и по-малко към селскостопански животни. Интересна тенденция е, че е преобладаващ броят на жените, които завършват ветеринарна медицина. С каква мотивация младите хора се насочват към тази специалност? Голямата любов към животните. Това е в голяма степен определящото. Голяма част от завършилите заминаха за Англия и другите европейски страни. Голям е процент. От двата факултета ние направихме някаква приблизителна статистика. Над 130 човека има в Англия само. Тези пък, които искат да практикуват в Съединените щати, трябва да държат изпити, за да защитят дипломата си. В последните години страната ни е атакувана от заразни болести по животните, но професор Минков смята, че имаме отлично подготвени специалисти, които могат да се справят с ситуацията и част от тях са преподаватели в факултета по ветеринарна медицина. Ветеринарното образование е с дългогодишни традиции у нас. Към момента тази специалност се изучава в два университета. В Стара Загора и в София, като ветеринарният факултет към Лесотехническия университет наскоро отбеляза своя 25 годишен юбилей с научна конференция. Община Тунджа, която обединява 44 населени места на територията на Ямболска област, отбелязва своя празник на днешния 22 април. Гост на честването беше президентът Румен Радев. Специално място в тържествата, както винаги, се отделя на продукцията на стопаните от региона. И тази година в изложението, сътворено и произведено в община Тунджа, бяха представени характерни за общината браншове, като млекопроизводство, производство на хляб и хлебни изделия, лозаро-винарство. Годината беше добра, традициите се възраждат. В България вече има, бих казал, страшно много винарни, които в конкуренция помежду си и в конкуренция с утвърдените винопроизводители по света, искат, не искат, правят все по-добри вина и по-добри вина. По принцип българина предпочита белия хляб, но възрастните хора почват да ядат типов ръжен хляб. Това съм забелязала, че тенденция става напоследък. Аз мисля, че върви добре, хляба се търси, българина яде хляб винаги. Наред с селско-стопанските продукти в изложението намериха място и традиционните занаяти. Майсторът на кукерски маски и цървули от село Черган, Стефан Стоянов, беше подготвил специална изненада за президента Радев. Подарих му един чифт цървули, изработени от мен, да вникне и той в тръпката, в която ни обикновено не напуска тая тръпка. Нормално е да му подаря цървули, защото аз това правя. Аз съм поканен тук като гост на това изложение да посрещнем господин президента и така прецених, че е редно да му направя един подарък, пък и да си носи спомена от община Тунджа. В фолклорната програма за деня на община Тунджа се включиха певчески и танцови състави от региона. А Габровското село Съботковци отново ще стане домакин на събора от нищо нещо. Традиционно датата е 5 май, а всички гости ще видят символа на събитието – големия тиган. В кулинарна надпревара с местни ястия ще се състезават майстори от околността. Домакините на кулинарния събор от нищо нещо ще предложат на всички гости порция преспал боб, сготвен на място и гарниран с други вкусотии.
В нашето село сме една малка общност и гледаме да направим така неща, че да стане още по-атрактивно и за други хора селото. И както виждате, не знам дали има така друго село с зидана сцена. Изидали сме си сцена с пилоните, така че да може като направим мероприятие там да играят съставите и да има там изпълнения. А целият площад правиме като амфитеатрална сцена с пейки. На 5 май организираме за 7-ми пореден път кулинарния събор от нищо нещо. Това е едно мероприятие съвместно с Дума на хумора, което правим. И всичките манджи, които са сготвени, трябва да има в тях кихни сладко, от нищо нещо да е сготвено, да има някакъв гъдел и някаква закачка. Съборът ще бъде открит в 10.30 часа, а преди това в храма Свети Николай Чудотворец ще бъде отслужен водосвет и ще пее смесеният хор към Габровското читалище. За доброто настроение на гостите ще се грижат още фолклорни състави от Габровските и Дряновските читалища. Миналата година над 90 различни манджи имаше. И тези участниците, които са, те си показват манджата, разказват каква е. След това минава жури, оценява ги и след това могат да си продадат нещата. През това време паралелно на сцената текат фолклорни изпълнения. Църковният хор от Габрово идва и пее в храма. Така откриваме и след това започва веселбата, като ние през това време готвим в големия казан за всички, които дойдат, по една паница при спал боб. А вече който иска, може да си купи и кебабчета, и сланинка, и да си закупи от нещата, които са сготвени. В менюто на повечето читалища задължително присъстват ястия с събрани от градината охлюви и зелени растения, лапът и куприва. Майсторките разказват, че това са все неща, дарени от природата през пролетта. Днес отбелязваме Международния ден на Земята. Тази година мотото е да опазим нашите видове. Основната цел на честването е повишаване на осведомеността за ускоряващия се темп на изчезване на биологичните видове и последствията от това явление. Ако не действаме днес, изчезването на биоразнообразието ще е нашето трайно наследство. Еколозите от природозащитната организация Greenpeace насочват вниманието към опазването на планетата и съхранението на живота върху нея. Начинът, по който ние хората живеем на тази земя, понякога така наранява земята, разрушава екосистеми, разрушава биоразнообразието. И точно за това и призива на днешния ден е за да се спасяват повече видове. Защото всяка година всъщност изчезват природни видове от биоразнообразието. И от моретата и океаните, и от горите. Така че нашия призив е, че всеки един от нас с малки крачки би могъл да помогне на това планетата ни да се чувства по-добре. Един от важните екологични проблеми е замърсяването с пластмаса. Еколозите съветват да намалим употребата й. Живеем в една пластмасова ера, където продукти за пластмаса за еднократна употреба буквално задръстват моретата, океаните, задръстват живота ни. И в тази връзка от след няколко години вече ще влезе новата регулация на Европейския съюз да се намалят, да се забранят определени видове пластмаса. Но все пак не трябва да чакаме забраната. Напротив, точно в нашите ежедневни навици и потребления можем да направим много, така че да не използваме пластмаса за еднократна употреба. Тя, в крайна сметка, тази пластмаса много често отива в морето, там става на малки микропластмасови частици, попада в рибата и попада в нас, защото Деня на Земята, може би точно това да се сетим, че всичко в тази земя е свързано и ние сме част от природата, ние сме част от тази земя. И още добре би било да оставим автомобилите и да се придвижваме по-често с колело, да посадим дърво, да не изхвърляме отпадъците си свободно в околната среда, да заменим нейлоновите турбички с тези от плат. Малките крачки за по-чистата природа зависят от всички нас. Още на тема екология. Замърсяването на водите изправя Европа пред мащабна криза. Това разкрива проучване на Greenpeace. Концентрацията на пестициди и антибиотици се увеличава с тревожна скорост. Това застрашава живота на дивите животни и прави микроорганизмите по-устойчиви на лекарства. Проучването е установило наличието на 100 пестицида и 21 варианта на лекарства в 29 различни вида водоизточници, разпространени из цяла Европа. Общо 10 европейски държави, включително Великобритания, са били включени в изследването. Около половината от водните пътища са показали нива на пестициди, които са над пределно допустимите граници. Една четвърт от откритите вещества са забранени. Учените са установили, че високите
нива на замърсяване са създали коктейл от опасни химикали, които биха могли да имат унищожителен ефект. Предишни изследвания нееднократно са свързвали пестицидите с намаляването на популацията на различни насекоми и съответно на птиците, които поглъщат вредните химикали след изяждането на насекомите. Това, разбира се, не е първото проучване, което говори за високи концентрации на пестициди и антибиотици във водните пътища. Няколко проучвания през предишните години са показвали подобни находки. Затова учените призовават фермерите в цяла Европа да използват по-малко пестициди. Ако земеделските производители се вслушат в предупрежденията, а компаниите предложат по-екологични продукти, учените все пак са оптимистични, че можем да ограничим замърсяването на водите през следващите години. Експерти прогнозират по-високи цени на свинското месо заради африканската чума. На външните пазари има спад при доставките на свинско месо от Китай за Съединените щати и Европа. Китай е най-големият производител и потребител на свинско месо в света. Смъртността е завишена от огнища на африканска чума в Китай. Предвижда се местното производство да спадне с 30% тази година. Очаква се тенденцията да продължи, тъй като болестта се разпространява бързо. Цените на дребно в Америка за обезкостени бутове скочиха и достигнаха 4,31 долара за килограм през месец март, съобщи Земеделското министерство. А в държавите от Европейския съюз цените на едро на свинското месо се увеличиха с 16% за 2 месеца. Представител на Министерството на земеделието в Китай съобщава, че ефект там може да бъде още по-тежък. Цените на свинското месо в страната се очаква да нараснат с повече от 70% през втората половина на тази година. Недостигът на свинско месо ще има дългосрочни последствия в световен план. Сред тях ще бъдат увеличаването на цените на месото, както и нарасналото търсене на пилешко и говеждо месо. Не само Китай се бори с разпространението на африканската чума по свинете. Миналата година в Белгия бяха открити огнища на африканска чума по дивите свине. Опасенията са, че този вирус може да се разпространи бързо и сред домашните свине във Франция и Германия, едни от най-големите производители и износители в Европа. За да се предпази от опасността, Франция е в процес на изграждане на ограда близо до границата с Белгия, за да спре болестта. Испанският крал Фелипе VI се включи в кампанията за борба с обезлюдяването на селските райони в страната. В реч пред Втория национален конгрес на младите фермери монархът призова държавната администрация, бизнеса и гражданското общество да се обединят, за да подкрепят развитието на селата и селското стопанство. Младите хора на село трябва да имат същите възможности за развитие, с каквито разполагат връзниците им в градовете. За тази цел държавата трябва да подобри и разшири шансовете, които предоставя в селските региони, поиска крал Фелипе. В тази връзка той подчерта значението на земеделието като един от най-важните стълбове на испанската икономика, изправено обаче пред големи предизвикателства, като климатични промени и дигитализация. За целта браншът трябва да получи по-голяма подкрепа и да стане по-атрактивен за младите. Това изисква по-добро образование и по-добри възможности за реализиране на продукцията, смята държавният глава. Проблемът с обезлюдяването на селата в Испания не е от вчера, но се задълбочава през последните години и стана тема и на предизборната кампания в навечерието на предстоящия в края на месеца парламентарен вот. В последните дни на март в Мадрид се проведе голям протестен митинг, в който участваха над 50 000 души от цялата страна, настоявайки правителството да предприеме мерки. По данни на официалната статистика, между 2000-та и 2016-та година населението на Испания е нараснало с 15% до 46,6 милиона. В същото време обаче все повече хора се местят в градовете, а в населени места с 100 до 5 хиляди жители са останали едва 5,7 милиона души. В резултат броят на селата и малките градчета е спаднал с 8% до 5500, като най-силно е обезлюдяването във вътрешността на страната. Така се разделяме на днешния 22 април. Приятна и спокойна вечер!